много земеделски традиции метеорологичното чародейство е популярно занимание. У нас в България, например, с ритуалите Пеперуда и Герман, хората са се опитвали да предизвикат дъжд по време на засушаване. Всъщност, голяма част от магическите обичаи на народите се коренят именно в селско-стопанското им минало. Ако поминъкът и животът на семейството ти зависят от реколтата на полето, правиш всичко възможно, за да ти се размине сушата, бурите или продължителните валежи. Да управлява природата не може никой. Могат да бъдат управлявани само последствията от нейните действия. В Тимак Агро това и правим. Ние знаем решението на всеки земеделски проблем, защото имаме богат арсенал от технологии и патентовани формулации и можем да ги приложим успешно на практика. Нещо повече. Вашите проблеми за нас са предизвикателство и възможност да докажем на практика нашата експертиза. В наше лице имате доверен партньор и съюзник в преодоляването на различните трудности, които поредната стопанска година ще постави пред вас. Независимо дали поредното предизвикателство се нарича суша, резки температурни амплитуди или проливни дъждове. Ние сме до вас, за да ви предложим работещо решение за всички произтичащи от промените в климата проблеми, като закъснение на сеитбите, слабо вкореняване на културите и недобре укрепнали растения или по-слабо вегетативно развитие. Ще впрегнем локалния опит на нашите експерти, агроном-търговските консултанти и целия международен научен опит на група Ролие. Ще намерим бърз, навременен и адекватен метод, за да се справим и няма да допуснем намаляване на добивния ви потенциал. Можем да твърдим това, защото зад нас стои цялата международна структура на Тимак Агро, която непрекъснато инвестира в научни разработки. Всъщност, ние сме една от първите компании, навлезли на българския пазар с гранулирани продукти с защитени хранителни елементи и мощни и ефективни биостимулатори. Компания, която има зад гърба си научно-изследователски комплекс от такъв мащаб и с толкова сериозен научен потенциал. Дългогодишните разработки на група Ролие винаги са имали една единствена цел – да се справят с проблематиките на полето и да са в помощ на земеделците за преодоляване предизвикателствата на непрекъснато променящата се климатична обстановка във всяка една от страните, в които Тимак Агро е представена. Познаването на спецификата на културите е другият основен стълб, на който се гради научно-изследователската работа в рамките на групата Тимак Агро. Именно за това ние можем да се похвалим, че сме една от малкото компании, които предлагат органоминерални продукти на пазара с внедрени органични комплекси за максимално развитие и защита. Защото част от ангажиментите на компанията са да запази и да съхранява почвено-климатичните условия, в които работи. Третият инструмент в научно-изследователския арсенал на Тимак Агро са непрекъснатите иновации и подобряването на формулациите на продуктовите гами, така че да има работещо решение за всеки вид климатични условия, приложимо в различните стадии от развитието на културите. Продуктите на Тимак Агро България са плод на дългогодишни научни разработки и огромно количество изпитания и тестове в научна и полева среда. Това дава на нашите експерти, агроном-търговските консултанти, увереност в богатия арсенал от работещи практики, които могат да приложат на местно ниво, следвайки няколко основни приоритета на компанията. Точно и навременно приложение на органоминералните торове на Тимак Агро, винаги съобразено с конкретните нужди на културите. Спазване на правилните моменти за приложение на биостимулаторите на Тимак Агро. Това повишава устойчивостта на културите към стресови фактори, което пък води до повишаване на добивния потенциал. Тимак Агро винаги се стреми да затвърди доверието на земеделските производители, предлагайки модерно и прецизно земеделие, водещо до подобряване на постигнатите резултати. Професионалните препоръки на експертите на Тимак Агро се базират както на задълбочените им познания за културите, така и на умението им да приложат най-точното решение в най-подходящия момент. И в това се състои тяхната основна мисия – с индивидуален подход и с грижа към нуждите на конкретните култури да повишат техния добивен потенциал. И по този начин да запазят най-скъпото нещо – вашето доверие. Тимак Агро. Винаги смисъл за вас.
водени от грижа за природата.